хубав лагер направиха те на Спорт Палас във Варна. Имаха представяне пред публиката в Шумен на Купа Алегро. Видяхме и промени там. Стискаме ви палци, момичета, да покажете всичко това, на което сте способни, което наистина е много. Браво! Браво на нашите момичета! Изиграха много добро съчетание, нищо не си спестиха. Доволни са треньорите. Няма как с толкова много работа нещата да не се получат, и то точно когато трябва да се получат. Нашите момичета имат много силно съчетание, много заложена трудност на Д. Трудност с тяло и с уред. Тук може да очакваме оценка над 38. Браво! Много, много силно съчетание, много интересни елементи, много изпипано в дребните детайли съчетание, което е и почерка на Весела Димитрова. Красиви преходи, бързи преходи, бърза смяна на фигурите, подчертани акценти. В артистично всички компоненти видяхме. Точни насочвания, точни улавяния, трудностите с тяло изпълниха много добре. Браво на момичетата, браво и на Весела Димитрова и целият екип, който работи с тях. Целият щаб отговорен за това феноменално представяне. Наистина, тези момичета доказват за пореден път, че точно когато трябва, умеят да се съберат и да се представят по най-добрия начин. Ето тази реакция, която видяхме от Весела, която в принцип винаги е много обрана. И я се наговори много повече от всичко останало. Браво, браво, браво!